Вече познавате добре смартфона на екраните си. Това е премиерният флагман на Huawei – камерафонът P40 Pro. В първата част на фотографското видеоревю, което му посветихме, DigitalBG разгледа голяма част от функциите на смартфона, но те не са една и две. И трябва всичко да се разгледа подробно и в детайли. Следващата технологична новост, на която задължително трябва да се обърне внимание при тествания тук Huawei P40 Pro, е портретната фотография, която става все по-популярна в социалните мрежи. По време на тестовете ни P40 Pro се справи перфектно с това изпитание. Както е видно от кадрите на екраните ви, имаме прецизна сегментация на обектите и целево увеличаване на яркостта за портрети с подобаващо добра подсветка. Последната е много голям проблем за повечето смартфони и някои фотографи опитват да компенсират чрез софтуерна настройка или постобработка, но крайният резултат определено не е толкова добър, колкото този тук. Още нещо, което ни харесва в портретните функционалности на камерата на Huawei P40 Pro, е възможността да се правят нощни портрети с ограничена околна светлина. Възможностите за AI фотография също не са за пренебрегване. P40 Pro има трета генерация AI Image Huawei Golden Snap. Смартфонът има на разположение функцията AI Best Moment, функционалност, зад която стои нещо много полезно. Когато искате да снимате, преди и по време на натискането на спусъка, камерата прави 40 последователни кадъра с 12 мегапиксела качество. Последствие на база на специално зададен прецизен алгоритъм, изкуственият интелект избира от 1 до 3 перфектни кадъра. Тази функция е много полезна, когато снимате движещи се обекти или човешки лица, в които искате да уловите определена мимика или настроение.